Здравейте, приятели, казвам се Христо. Днес няма да ви занимавам с величието на тези прекрасни дъбове и няма да ви занимавам с чисто прекрасната ни уникална природа. Тези три дъба, вековни, се намират пред така нареченият Поцърненски манастир и църквата Света Богородица, която църква с разкошна архитектура, каменна, сравнително голяма. За голямо съжаление, след последните дъждове покривът и сводът и е рухнал. Това е едно чудесно здание с добра архитектура, но извън село, забравено от Бога, място забравено от хората и след доволно количество години забвение, за последно по литературни данни, тази църква е използвана през 70-те години на миналия век. Предпоследно имаше свод на покрива, макар и пропукана. Вече тук свода го откриваме като една голяма камара, пръси камъни и дървета в средата на църквата. Все пак част от свода над алтара е запазен. Това е, може да се каже, добър знак и ни дава някакви шансове, че може да се събудим по някакъв начин и да започнем реални действия по съживяването на този чудесен храм. Стените на този храм са поне метър дебели. Построена е с много работа от самите хора от село Калугирски чифлики Поцърненци. Служили са служители в нея, използвана е. Преди края на турското робство сме се преборили за нея, за да има храм тези хора. Бившето село Калугерски чифлик, сега махала на село Поцърненци, по литературни данни. Държани са тук земи на Рилския манастир. Красота величествена, дъбове вековни. Всичко това ме навежда на мисълта, че няма да продължи да се руши този храм, а с помощта на Господ Бог ще предприемем реални действия по съхраняването му и по възстановяването му за поколенията, защото всяка разруха, както има начало, така трябва да има и край, както е със всяко нещо в живота. Всяка разруха трябва да има начало и край. Църквата се намира на километър и половина над село Поцърненци в гората, скрита. Трябва да сте много изобретателни, за да я намерите. Или с много питане, табели няма да намерите. Разкошна, красива. Вече с провален покрив, с растящи дървета по нея.
Надявам се разломът, разломът на покрива да бъде преломен момент в живота на тази прекрасна обител и тя да остане за поколенията. Пожелавам на всички повече разумни действия, по-малко оплакване и по някакъв начин да не точно да спрем разрухата, да тръгнем съграждането. Успех!